товарен влак с мигранти беше спрян на влизане в централна гара София. В композицията са открити чужденци, които са се качили на покрива на един от вагоните. За да бъдат задържани мигрантите, движението беше спряно, съобщиха от БДЖ. Чужденците са се предвижвали с товарен влак по направление Турция-Австрия. Нелегалните мигранти от Централна гара са били натоварени на полицейски микробуси, с които са били откарани към второ и трето РПУ. Властите изясняват самоличността на мигрантите, които вчера бяха открити в товарен влак на централна гара в София. Полицайите се опитват да установят къде и как мигрантите са се качили във влаковата композиция. Изяснява се дали те са влезли във влака на територията на страната ни или са преминали с него границата ни с Турция. Част от мигрантите са били открити във вагон с късан брезент. В хода на акцията полицайите открили и друга част от мигрантите на покрива на влака, което наложи контактната мрежа на БДЖ да бъде спряна за около час и 30 минути. Ръководителят на СДВР Ивайло Иванов обясни, че полицайите са били насочени към гарата след подаден сигнал за съмнителни лица на територията на гарата. Откритите хора са в добро здравословно състояние. Към момента Органите на реда проверяват дали чужденците нелегално са преминали границата с влака или вече имат някакъв статут в страната. Проверката се извършва, проверка се извършва и на влака. На перона има и камери, записите от които към момента се разглеждат.